казаха, че малко жени имат мигрена. Ние така си говорих с Дона, тя няма мигрена. Много хора нямат мигрена. Защо аз имам? Ти специална. Да, мен и тя друга. Сме специални. Облагодетелствани сме. Мигрена. Да. Запах. Мигрен и запах. Най-добра комбинация. Отдолу, като нямаш проблем, отгоре имаш. Има една шега. Тя е така малко черен хумор. Да ти я кажа ли? Не. Добре. Колко е черен? Става въпрос за думата специален. Спешъл. Кажи. Тя доста сега в момента използва тази дума. You must be special. И?